Трябва няма ли да студион така по-лек? Не знам. Ще да сберем. Сякаш да му взема по-дебелото одеялце. Не знам колко градуса е навън. Някой ли представя? Не съм излизала даже. 10. Десетина. Реших е така се леча да пъти. Имаме свичари двама. Но той яки като му влечеш. Нали? Достатъчно е. Много е сладък с буза. Като Динозавър. Едно от малките. Едно най-малкото. Писала ми е деска. Честит празник, добро утро. и добър ден. Спахте ли добре? Ние слизаме към центъра, към площад Възраждане. Ако зависи от мен, нямаше да изляза, да знаете. Ма за какво е тази топка, бе? Тук искам да се я нося. Трябва да някаква стойка да купим. Не знам кой извика. Къде са, бе? Чайте ги изчакаме. Здравейте, приятели! Днес е 3 март. Не прави. И отиваме към площад Възраждане, за да видим народа. Прати, дори не ти се вижда лицето как се носи. Вижда са. Поредна създата ще е. Стига да тя трябва сутринта. Ужасно нещо. Та ми хареса. Бе, ти как можеш такива простоти да правиш? Дай ни малко. Къде е надолу там? Изложени. Помните ли тази пицария сме хапвали? Само да вънка няма значение къде ще е. Където е, файне там. Дали ми кажеш, че ще работи, бе? Сам тя, защото съм с червен човек. Ще се готвим. Като полицаите е така. Зелено е, мама няма да минем. Да, дълго по принцип. Ако се разбързате, може и да минем. Аз ще го видя. Давай. Стана червен. Да, как с куричка. Доста свак. Я ще откачи там горе тази кучка, ще видиш. Няма бърдане от там.
Тук вчера сякаш беше по-топло. Май. Поне нямаше вятър. Да. Може па с топли до обяд. Абе, уж се до обяд го дават малко да. Но то ще даже няма и 10 градуса. Ето го дялото с моторетката. Оптичен център. Такива песни. Революционни. Тя прави фотосесия. Не може да се снима да върви. Трябва да си пиш капчето за нервност. Аз не обичам. Аз даже в кафан, като вляза си ги оставам и си върта на място, съм на друго. Не мога сега. Ти ще ме не спите тук отзади. О? А? Много хора има там. Чехи, че му върви в права линия. От всичките сгради генги реконструират. Долните са направени. Хайде бе, Дария. Топка да сложим. Искам да отидем да се. Къде да свърши? За кое зе? Не знам. Там да стана? Не си я. Там някъде. Брат ми, тази топка да не може Никъде да сложи. Я извади Отпред, раницата. освен. Не Отпред, извади раницата, ще я сложим, после пак сложиш раницата. Чакай, дай. отпред освен. Не бе, просто махни раницата и я слушай пак. Няма да стане, бе, Дария. Ще стане. А няма. Аз съм предвидила вече. А детето ще изгърбиш. Ако не е някаква турбичка, да. Майк, той се отпусна като черво. Не му опира. Кой дали? До година ще е така, да. Много са комерциализирали празника. О, байраци точно ли са? Човек тук болести, такова не може да си приема. Вече се раздъхнява около. Проблема е като не влезеш в затворени. Да. Такива песни. Революционни. Тя прави фотосесия. Не може да се снима да върви. Трябва да си пиш капчето за нервност. Аз не обичам. Аз даже в кафан, като вляза си ги оставам и си върта на място, съм на друго. Не мога сега. Ти ще ме не спите тук отзади. О? А? Много хора има там. Чехи, че му върви в права линия. От всичките сгради генги реконструират. Долните са направени. Хайде бе, Дария. Топка да сложим. Искам да отидем да се. Къде да свърши?
За кое зе? Не знам. Не стана. Да стана? Не си я. Там някъде. Брат ми, тази топка да не И може къде да сложи? Я извади Отпред, раницата. освен. Не Отпред. извади раницата, ще я сложим, после пак сложиш раницата. Чакай, дай. Отпред, освен. Не бе, просто махни раницата и я служи пак. Няма да стане, бе, Ляля. Ще стане. Няма. Аз съм предвидила вече. А детето ще изгърбиш. Ако не е някаква турбичка, да. Майк, той се отпусна като черво. Не ме опира. Той дали не? До година ще е така, да. Много са комерциализирали празника. О, байраци точно са. Човек тук болести, кой не може. Вече се въздухнява проблем. Проблема е като се наврежда в затворени пространства. Да. Всяка година. Актуализирани снимки. Знаме ти къде е, Вики? Уст! Така то няма, Пеньо. Гате се. Трябва те си ги махат. Най-вероятно ще ги съберат за до година. Съмнявам се някой тръгне да ги събира. То скучка. Ще седят така до другото. Тук ти скапят. Как ще ги намерим? Пишете ми като сте тук. Аз не знаех, че ще Кажи, то няма никой, само ние сме. Освен да им каже... Фонтана. Тряснах ли? Едно круше и задушаващо тръшно. Много папоч. Ще спаднем в паника. Алекс, къде е там бе? Лодка? Да е тук. Да, е тука? Да. Може би. И друг оркестър, там е каче. Не отиваме, ма точно в оркестър са на време. И те там били. Аз искам на ония до това, дето блъска, да му бутам ръката. Насам. Той нещо обаче не е очарован в фундите. Той се подготвяше да спи, сега спряхме да го бутаме. Да се опитаме всички. Да ме карам. Чак на бяла заспа. Направо на подводи. Да направим едно селфи на всички. Ей, сам се на къде да гледаме. Бети, къде ма, майко? Прибираме ли се, че така са дръпнали? Си ходи газ. Слънце, няма слънце.
Вики, казах, ще дойде. Ще дойде? Да. Сергей, знаеш ли каква камера там? Това е хубавата ти. Да симпатична камерата. Как се мръща? Виж, тук е едно камено. Не знам. За какво не пускат хората? Хората вървят те. Може би за това, да. Да се страхуват. Целия град. Жената, ще я бутаме нагоре. Ще я дърпаш. Много къде човек само ще оставя жената и се връща. Здравей на нашите такова фенове, където още ги няма. Здравейте, фенове! Здравейте, фенове. Вие ще станете фенове, защото още не сте. Задължени сте, Да. за да ме гледате. А ние сме жълти днес. Всеки ден. Ей! Времето, Студено. уж трябваше да има слънце, ма нещо не може да пробие. Според прогнозата Не само на Турция. 15 градуса, Скачаш, мамо, скачаш. на кога ще стана 16 пиши. Било, още ли бе? Още толкова. Още 2-3 км и стигаме. Кой има? Нещо падна? Да. Стай клони. От всекъде приждат опалченците. Кое? Да, вика, че бил вкъщи. Не да я знам. Горе бил. Алекс! Опалченците прииждат на тълпи, на талази. Мама. Родната милиция е тук. Ни пази. И ми трябва да видиш на времето как са вървяли четите. Капа точно на Баира, брат, че са построили тази панера. Жандармерията. И така някакви дрифтове. Някакви бенвисти тук са упражнявали. О, ма то някои барбори. Направо ме вкарахте с целия си чар във филма. Ако бях сама, Нямаше да стъпиш. може да мръдна от дивана. Записваш ли ме? Да. Ако бях сама, нямаше да мръдна от дивана. Добре. Добре, помай. Каква страна морска? Не знам. Те казаха, че на пейка ще седнат. Раница един час. Са раня. Добре, че хапнахме по едно парче. Да, бе. Вкъщи ни чака. А, ето, Динко звъни. Ох. Ари бе.
Ало. Как надолу? Деца жандарм... это жандармерият. Мы... Ме не знам какво е, те сигурно търсят пейка. Не знам, ела да видим какво ще правят. Кабагай. Бе, те па по 10... Ще вземем микрофона и ще дадем на Дани, той нали прави плесен. Те па 10 стъпанчели баш отпред. Давай да се направи някъде на страни, който ще да си влиза, не е така. И вие сте с нас. Искате ли? Ние сме с вас и вие сте с нас. Да. Искате ли? О, Кафето. предния кмет. Ето тук ме преден, какво се говори? Бяхме... Шарения. Да минаш. А там количката? Трябва да се дига ли? Плевенската епопея живее в паметта на няколко поколения българи вече. То наистина няма как да се влезе. Ако го нямаше Плевен, нямаше да има и Шипка. Ако нямаше Шипка, нямаше да има и Плевен. Ако нямаше... Не знам дали... Спартански е? Ви не го ли разкарахте, що пак е там, бе? Дявола му е дал чисто, защото не му се занимава. Какво няма? Хич не става. За говорене ни да... Доктори говорене, абсурд. Оф, тук трябва... Добре. Мамче, тук ли си? Дай тук да ги изчакаме, тук. Тук идват. Дайте държа. Колко е красиво. Там погледни. Ето тук погледни. Виж. Дани. Не се вълнуваш. Имаш си други приоритети, кажа.
Издържаш ли? А? Издържаш ли, викам? Аз пиша сама, не знам да се... Жена ти сега ще снима всичко, така че... Айде! Днеска често 120 пъти повторя, мога и аз вече да... Тръгваме. А, то стигнахме, бе, хора. Тук е. Благодаря, подобно. Всичко отзад цвети, нали? Да. Как се направи? Това е голяма... Много художници са го правили. Не съм си представила, че е възможно. Да. Лека, лека. Здравейте. Как сте? Честит празник. Честит празник. Малко тук с една приятелка на такова. Абе, знаеш нещо, телефона... Здравейте и честит празник, разглеждате отдясно по картина. Къде е? Къде е умреля? Там ми крака си Виж един умрял. Убитият. Окопите. Много бетен човека са го направили супер реалистично. Няколко плътно. Мен първо са го опънали и после е рисувано. Да. Това си е тук всъщност край Плевен. Така че е било преди години. Плевенските възвишения. Всичко е било. Нямало жилища, нямало Няма голове, нищо. нямало електрически коли. Че не в мен. Да се приберем добре. Имаше един друг, кога е убит, бе. Не знам къде е. Видя ли убития? Тя как снима? Да не е отворено нещо да падне.
Викито, ти не си виждала, нали? За първи път ли го виждаш? Муниции. Виж носилката, Вики. Виждаш ли носилката? Ето тук. Ма. Те ги там турците, къде са ги изклали. Тук вече наложиш точени битки. Гледай какво става. Оттам прииждат, оттам. На времето така са били. Сега какво е атомата? Този трябва да е генерал Скобелев с белия кон там. Тук е края. А тук имаше, да, мечовете. Има, да, още малко. Ето го генерала. Каруците. Това е река Вит. Ти отгоре ли е картината? Или това е друга? Друга е, друга. Там приключва боя всъщност. Нали знаеш? Нали знаеш, Даре? Там на моста на река Вит, където приключва, там се предава Осман Паша. Защото те са обсъдили целият град от всякъде. Единственото място, където може да пробие е само там. Обаче те там го правят му като капан и той се предава. Много реалистично. Просто виж до ден днешен това си Се е запазило, да. Нали? Да. Същия ефект. Това са истинските оръжия, с които са. Да, сигурно, да. Ето го Осман Паша. То се спеса долу. Мисля, че е той, да. Се предава садят. Този генерал Скобелев, не ли? Да, той трябва да е, да. Популацията на Осман Паша. Дарка. Къде го я там? Те после го награждават. Турския народ го награждава, защото се е предал и по този начин е спасил армията, иначе ще е да има много жертви. Тук стъпала. Стълби.